Обединихме храненето в една кухня, вкарахме в производството на храни за детските градини повече наука, квалифицирани технологии по детско хранене, добри съдове. Така като на шега започнахме с първите овощни градини, за ябълки, за сливи. След това решихме, че можем да започнем да произвеждаме и зеленчуци. И по този начин създадохме един модел за детско хранене. Този модел желаем да мултиплицираме и след няколко месеца ще започнем изграждане на кухня за обединено хранене в училищата в Троянска община. По този начин децата, които са в училищна възраст, от 1 до 12 клас, ще получават топла храна с екологични плодове и зеленчуци, вложени в нейното производство, което също е важна крачка напред. Ще продължим да разширяваме и асортимента, и площите, в които отглеждаме най-вече зеленчуци. И друго, което за мен като заместник-председател на Сдружението на общините е много важно, да показваме нашия опит на моите колеги и да ги убеждаваме, че всяка една община може да го приложи и че резултата е по-добро здраве за българските деца.